Аз съм гори първи. Първи съм гори. Ето Пепо. Ето Пепо. Ето Пепо. Аз съм първи гори. Аз съм гори първи. Айде. Ето Пепо. Пепо. Му. Айде Пепо. Първи. Аз съм първи гори. Ето ми там мотора. Корени. Ето. Не е лесно. Отива да ги снимам. Не е лесно. Дай Пепо. Дай. Аз съм първи, ето ми дирата. Дирата, корени. Айде.